Mira, znači da se nalazi. Bravo, Miro! Bravo, Miro, se tebi! Бъдете напред и побеждавайте. Гнете мечтите си. Не спирайте да обичате живота, да му се наслаждавате и да вземате това, което искате. А то се постига с труд и много отговорност. Благодаря ви, че избрахте нашето училище, че завършихте нашето училище и то ви даде първата крачка, а ние се опитахме да ви направим личности, да ви направим души хора. Успешен старт! Благодаря! Никой каза! Лиска! Лиска!